приятели! Вие сте с нашия канал Monster High и Monster High-ките! Днес сме с интервю от Иви. първа част. И Иви ще пита Джени Болета 5 въпроса. Здравей, Иви! Носят ти хубаво цвете за хубаво момиче. Мерси, Джени. Моля те, седни, сега ще питам 5 въпроса, както ти е разбрала. Добре. Първи въпрос. Защо стана градинарка? Аз станах градинарка, защото обичам цветята. Кое ти е любимото цвете? Вълшебната и призрачна орхидея. Защо ти е любимо? Защото е призрачна и вълшебна. Откъде си го наследила? От баба ми. Кои са ти любимите цветя? Моите са магически и призрачни. Обичам много призрачните и магически цветя, защото живея с тях и ми е много хубаво да съм с тях. Мерси за отговорите и ми беше приятно. И на мен. Чао, Иви! Чао! Чао!